Здравейте, сега ще ви покажем как се плете мрежа. Ще ви трябват едно въже, ножче и въженца. Какъвто размер искате са въженцата. Също така ще ви трябва едно опънато въже на две опорни точки. Какъвто размер искате. И почвате да навързвате малките въженца. Ние сме го закачили от вратата до гардероба. Добре, така. Взимате едно малко въженце, какъвто размер искате наистина, правите го на две. Сгъвате го на две, така. И го закачате на изпънатото въже. Ето така. Прекарвате го през него и се получава това. И вече на каквато широчина искате, ги закачате въженцата. Имаме още. Какъвто размер искате да ви бъдат отворите. Да. На толкова ги разширявате. И ето. Искаме, например, на толкова. Ето, така изглежда. Това трябва да ви се получи. След правите няколко и виждате дали са ви верни, след това продължавате. Опитвате се да ги правите на едно и също разстояние горе-долу и да бъдат затегнати. Здраво. И продължавате така до края на въжето. Докъде да стигне. Да. Ние избрахме ето такова въже. Вие може да го правите с каквото си искате, дори можете и с корда. И с дебело въже. Обаче с ето такова е най-добре. Той не е много дебел, не е много тънко. Здраво е. За какво ви трябва. Да. Примерно ако ви е за футбол, колкото ви е топката се прави, така че да ни излиза топката. И така продължавате до краят. Така. Направо ние ще почнем. Така. Почвате да плетете след това. Гледайте се. Хващате така двата края. Ако искате да ви е по-точно, мерите от тук до тук. Така, хващате там. И завързвате на обикновен възел. Така. Така. И трябва да се получи това. Стягате. Обаче да бъде много стегнато. Хващате следващото. И връзвате отново. Така. Хващате следващото това и това. Затова са на два ката. И ги стягате. Стягате здраво. И така докъде сте. Да, и докъдето искате. Сте навързали въженца. Ако искате нагоре или надолу е така. Ги стягате. След това пак. Обаче на долното. На долното, но ето така. Щете с първото. Така. Тук надолу. И стягате. Така. Къде? Затягате. Много хващате. И гледате горе-долу възлите да ви са равни. Да, защото че има доста редове надолу. Така. Пак здраво. Така продължавате. И продължавате така до краят. Така. Опа. Надолу. Продължаваме пак. Тук малко може да се получи криво, но няма проблем. Със следващото ще го затегнете. Се изправя. Навързвате въжето на пръстът
И така. Дърпате. Най-обикновен възел. Ще пак хващате така двете. После си поставите пръста от долния край. И го превъртате на пръста. После го мушвате през дупката. Издърпвате. И притягате. И стягате здраво. И така до края. Да.